всички лелички и госпожи, които в нашата група са били. Ние искаме сега и тук да кажем, за грижите благодарим на вас. Вярно е, ядосвали сме ви някои, при други сигурно сме плакали, но знаете, такива са децата. Усмивките и любовта ни приемете за отплата. Градината наша щастлива е райска, палата красива. Ама тъй както обичаме мама, голяма, просторна, красива е нашата детска градина. Задружно от нея живеем, играем, лудуваме, пеем. Какво ли си в града? Всички роди познати, азбука стройно порце. Сложиха мама на братя, моите малки ръце. Сложиха мама на братя, моите малки ръце. Пиша ги строги редици, пиша по белия лист. Те ми приличат на птици, яко в небесната близ. Те ми приличат на птици, яко в небесната близ. Летят небето веселите птички, а как ги виждат нашите очички? Как ухото чува хубавите песни, а как главата свира мисли най-чудесни. Как езика казва всяко лесно слово, как изгрява слънце всеки ден отново. Как цъфтят цветенца, шарени в тъпите, всичко той го учим тук с Госпожи. Детската градина тичам и да пиша най-обичам, но не знам дали това беда е или някаква шега е. Вместо буквички красиви стават криви, ту разкрачени, ту сбрани, нямат хубаво държание. Госпожите ми се мръщат, майка ми се кара вкъщи. Татко ми се мръщи и буквичките гледа строго. Баба ми пък легна болна, толкова е недоволна. Какво да сторя, буквичките да преборя. Малък съм и не разбирам как се вади и събира. И на трудните задачи цяла сутрин плача плак. Баба ми се научи нейно съм, нали? 10 долиха ми даде, за да вади и събира. Сладко смятането, бабино съм ми унуч, метоцивлите да вадя, орехите аз изяд. И за мен това изваждане стана равно на изяждане. Раждат се смели мечтите, танцуват на воля звездите. Усмихнато слънцето свети, сърцата от радост огрети. Градината наша прекрасна и умни и здрави ние растем. Годината с обич ще славим, живота красив ще направим. Да пеем, да се наудуваме, да се напълваме, че светла класна стая чака ни на есен, пътуваме към нея с песен. На стоки деня, цяла сутрин от радост препея. Първи клас съм и всеки видя, колко много пораснах от вчера. Имам чата, не после и аз. Няма страшно, че тяло ме скрива. Беле
цяло ще се смеят. Учителка строга иска да знае перфектно в. Ами, момиченце моя красиво, че кой веднъж е пописал красиво. Аз знам, на мене баба ми каза, в училище първо ще пишем улички. Ще смятаме урока по букви по всички. Без да усетим до края на срока, от гладко по гладко ще знаем урока. Учителят камина, мама прилича, добър и ласкав, децата обича. И води ръчичката малка Нилка, новата сложна е нужна наука. А Макси наопак и всичко си знае, окръжа дори с пергела черта. Сега ще ти кажа, значи не учи с училище само за задачи, уроци и песни. Се учат да бъдат добри вкъщи, те да бъдат навред, само да своето време и човек. Ученик ще бъда в този клас, ще имам там добри другари, а с тяхната цедурно ще върви, но един от тях е най-любим. Кой е той иска Бога? Кой е той моя Нил? Буквално. Отварям чантата дълбока, сложих буквара, молива и булка. Тръгвам накрая малко силва и да се признае, страшно се вълнува. Вярвам, че с мене всички са съгласни, празник този ден, аз съм първъз. Аз съм първокласник. В чанта слагам си буквара и боичка за отвората врати, отваря и библо за ръка. Първи клас. Утре вече ставам аз. Упорито се уча. Умрявам да го уча. От дома пак написама, аз учител ще стана. Всичко първо е красиво. Първо пезвам, първи час. Ала няма по-щастливо детето в първи клас. Да пеем песни. Да отдуваме, да се напълваме, че светло класна стая чака ни на есен. С книжки и тетрадки ще бъдем първокласници. И деца с разтупкани, но весели сърца. И започва весела игра, това е истинска мечта. Аз вече само сещам, че по-големи ние ставаме. Какво? Не вярвате ли вие? Сега веднага ще покажа.
ще я пали. А ти тук ли си? А колко тук ги да правим? Те ще изгаснат. Те ще изгаснат. Браво! Най-красивата градина, при най-добрите госпожи. Така година след година разсяхме весели игри. Вече сме съвсем спокойни. Готови сме за този час, когато чантата на рано ще тръгнем с радост в първи клас. Тук се учим да пишем цифри, букви и колелца. С радост пяхме и мечтахме за най-красивите неща. Учителките се научат с труд, успехът се гради. Да бъдем честни, упорити, послушни и да сме добри. Зараздяват Богом, служиска без Богом, леличка за без Богом, не край, без край. И не щете ние забравим Бог, умни в 10 раз. Тръгваме състоянието на ви усмивка на лицата, защото в очите ни изпресвикат в нашите сърца. Мили родители, ние бяхме мънички деца, а сега сме големи. Вие може да не сте в състояние да изпълните обещанието. Това ще ни накара да не ви вярваме. Не ни обещавайте. Нас пожелавам попътен вятър на всички деца и успехи в училище и късмет от сега нататък във всяко едно тяхно начинание. И на добър час на всички първокласници. Сега даваме думата на директора на детска градина Детелина, госпожа Елена Савова. Много благодаря. Тук виждаме едни много пораснали деца. Много послушни, много талантливи, бяхте чудесни. Дадахте много заръки на мама и на тати. Надявам се и те да ги изпълнят. Пожелавам ви да бъдете живи и здрави, все така успешни и много, много послушни. Чух, че казвате с Богом. С Богом, но ние сме приятели, а приятелите не се разделят, те остават за цял живот.
Затова ще си кажем само какво? Довиждане! До нови срещи! Уважаеми родители, искам от все сърце да ви благодаря за всичко, което направихте за нас и за децата през тези 4 години. Особено последната. Благодаря ви за разбирането, за търпението, за всеотдайността и за всичко. Последната година беше най-трудна както и за вас, така и за нас, но мисля, че екипа успя да се справи с ваша помощ и нещата стигнаха до финал. Децата ще получат своите удостоверения за първи клас. Само да предупредя, че не ги давам по ред на послушание, а по азбучен ред. Вие току-що изпяхте песничката за буквите, нали ги знаете? Така че се разбрахме, нали? Мили учители, трудна, но благодарна е учителската професия. Вие имахте отговорна мисия да обучите и да възпитате нашите деца, да ги подготвите за живота и да изградите достойни личности. Вие първи поехте малките им детски ръчички и ги дарихте с много обич и топлота. Обичахте ги и ги обичате като техни родители по същия начин и те обичат вас. От вас започнаха стихчетата за всеки празник, всички песнички, всички пъстри рисунки, с които ни даряват всеки ден. С вас преминаха най-хубавите, най-безгрижните и в същото време най-важните им години. Дойде моментът, в който ние, родителите, искаме да ви благодарим. Благодарим ви за това, че оставихте огромен отпечатък в тяхното израстване, в тяхното възпитание и в тяхното изграждане. Изградихте знания, умения, ценности и правила в нашите деца. Благодарим ви за времето, търпението, усилията, грижите, съветите, помощта и подкрепата, с които дарихте нас, родителите и най-вече децата ни. Но едно благодаря не стига да изразим нашата признателност към вас. Сега се разделяме, но това не е с Богом, а довиждане. Ние всички, както и малките човеци, сме запазили специално място в сърцата ни за вас. И днес не е раздяла, а едно ново житейско начало. Благодарим ви. Затова сега ви поднасяме по един букет и и по един ваучер от нас, с който може да се закупите нещо за спомен. Благодарим ви отново.